Здравейте, уважаеми телевизионни приятели! И днес в Фолклор на трапеза ще бъде интересно. Затова ви препоръчвам да останете с предаването ни от начало до край. Обещаваме да ви зарадваме с много фолклорни песни и танци, но освен тях ще видите и нашето онлайн интервю с госпожа Мариана Минева, председател на Народно читалище Искра 1898 в град Борово. Ще говорим за фолклорния фестивал от Дунав до Балкана, чието последно издание беше проведено онлайн и към него беше включен и кулинарен раздел. Във втората част на предаването очаквайте рубриката Ето находка, в която ще ви представим сурвакарската група към Народно читалище Крюгер Никол в 1922, село Пещера, община Земен. И така, след всичко, което ви разказах до тук, е време да поставим началото с едно хубаво хоро в изпълнение на танцов състав Миланово. Това танцово въведение сега предстои и нашето онлайн интервю с госпожа Мариана Минева, председател на Народно читалище Искра 1898 в град Борово. Тя вече е на линия. Здравейте! Как сте? Здравейте! Добре сме и ви, че очаквахме с нетърпение. Благодаря ви, че облякохте тази местна боровска носия специално за нашата виртуална среща. Много благодаря и аз за поканата. И както ви казах, сме се подготвили за заснемането. Съжалявам, че няма да мога да ви почерпя наяве, но специално в предаването сме направили тази баница, бюрек се казва, пуканки, ябълки, малко винце и люти чушки да ни е по-пиперливо. Благодаря от името на целия екип за подготовката, която виждаме. Фолклорният фестивал от Дунав до Балкана е един от фестивалите на 2021, които се наложи да бъдат проведени онлайн. Въпреки, че променихте формата, вие пак успяхте да продължите традицията и да реализирате успешно 14-то издание на фестивала. Поздравявам ви за което. Тук трябва да уточним, че организатор е Народно читалище Искра 1898. Поздравления и за неговият екип. Да ни запознаете сега първо с фестивала.
като дългогодишно събитие. Как възникна идеята за него? Кога обичайно се провежда? Как набра популярност? Ами идеята възникна още през 2008 година и тогава проведохме първото издание. При един разговор с членове на Министерството на културата, които са и наши съграждани, да направим такъв фестивал, който да показва нашето местно културно наследство. И всъщност може да се каже, че с тяхна помощ и подкрепа започна фолклорният фестивал от Дунав до Балкана. И така от 2008 година до днес, 14 издания, без прекъсване. Фестивала беше планиран и продължава да се провежда в началото на месец септември. 5 септември е празникът на община Борово под патронажа на кмета на общината. И може да се каже, че вече има сериозни традиции в така, културата на общината и на целия регион, тъй като нескромно може да звучи, но той е един от най-големите фестивали в Северна България. Русенци не ни дават това право, смятат, че Златната възлука е по-голям фестивал, но въпреки всичко, от нашите уважения, ние ги гоним и то много сериозно. Наистина, че времето мина бързо, нищо, че 14 години така бързо се изтекоха, но пък последните две години ни беше най-трудно, защото искахме да продължи фестивала, въпреки пандемията, въпреки новите условия, да няма никакво прекъсване. Наложи се да измислим нов модел на провеждане на този фестивал. Се оказа модела твърде работещ и успешен. В тези последни 14 години на Борово са гостували множество състави от цяла България, бих казала. Винаги и всяка година има най-малко 13-14 области на България. И с новите технологии, включването ни на фестивала като онлайн издание поради това, че не можем да се съберем на наша сцена в града, освен недостатъци, имаше и голям предимство. Защото така на нашата страница в фестивала взеха участие от 175 населени места, състави от 18 области на България, от 9 държави, чужбина, хора, които имат отношение към фолклора, към местните традиции, от българи, живеещи в чужбина, представени са много интересни и песни, и танци, обреди, обичаи, местни ястия и така нататък. Така че нашия фестивал има голям брой категории. Много сме богати на категории. Може да участват хора от най-малка до най-преклонна възраст и хора с увреждания. И въобще много голямо богатство и на наградния фонд, което дава предимство на фестивала. Но как се развива в годините, така че да добие популярност? Ами хората, които идват за втори, за трети, за четвърти, има групи, които идват и за десети път и казват, че посещават нашия фестивал с голямо удоволствие, тъй като всяка година предлагаме нещо ново. Някоя нова категория или нов начин на провеждане на определени събития, свързани с фестивала, възстановки на различни празници, обреди, обичаи, пазарен ден от началото на 19 век, вече два пъти го представяме за последните 10 години. И освен това, казва, че най-много му хареса това, че има страхотна организация, че има много награди, ще всяка група си тръгва от тук заредена не само с награди, грамоти, но и с много впечатления. И се връщат, което е много хубаво, че се връщат и освен, че се връщат, водят и
свои близки, съмишленици, съселени. И за нас е изключително радостно. Нашият девиз на фестивала и мотото на фестивала е посрещаме гости и изпращаме приятели. И наистина създаваме едни големи приятелства, които в годините така са се доказали във времето. Казахте, че тази година, предвид това, че формата се проведе онлайн, е имало промяна в регламента. Има ли нови раздели, които сте въвели за този сезон? Не, няма нови раздели, но пък за сметка на това дадохме възможност на чуждестранните състави да участват онлайн и на тези, които са в твърде отдалечен от нашия край населени места. И първоначално в 2020 година се чудихме какво да направим и решихме да пуснем само една единствена категория. Това беше най-голямата промяна. Традиционни ястия от родния край. Но тази 2021 година решихме, че ще се опитаме да съберем хората отново заедно на наша сцена. За съжаление, подготовката не мина много добре, но само 5 дена преди фестивала се обявиха извънредните ситуации и се наложи да променим, да включим всички, които желаят да участват с видеоклипове, с снимки, с рецепти, с истории, нали, които да разкажат. И така че това е промяната, просто малко по-различен модел на работа. Колко участници успяхте да съберете? Колко участници? Да. Ами 2020 година в онлайн срещата ние бяхме един от първите фестивали, които започнаха онлайн. Не се отказахме, много силно се мотивирахме да го направим, макар и още да не знаем точно как да стане. И бяха 111. В една единствена категория, аз казах, традиционни рецепти от родния край, докато тази година разширихме обхвата и пуснахме във всичките 14 категории или 15, в момента не мога да бъда точна. И отново имаше, нали, възможност всички да участват онлайн. Участниците бяха над 175 организации, не само индивидуални изпълнители. Вие казахте възрастовата граница, че са от много малки до много големи. Можете ли да посочите конкретни стойности? Така година си ходи статистика. Тази година участниците бяха най-малки участник 5 годишен и най-възрастният 95 годишен. Така че е много шарено и пъсто е при нас. Участват в различни категории. Песни, танци, обичаи, обреди, ревюта, традиционни ястия, представяне на занаяти и други. И всеки с каквото може, с каквото да е полезен. Малките деца доста песни спяха, демонстрираха носи, свириха на инструменти, което е прекрасно. Имаше участници от музикални училища в България, което е един голям плюс за нашия фестивал, тъй като знаем, че те събират определени точки за явяване на фестивали и печелене на награди. И освен това, много групи, които надминаха Балкана, т.е. слязаха надолу и имаше гости от Бургас, Стара Загора, Хасково, Ямбол, Сливен, Смолян, Пловдив, от източната част, Добрич, Силистра, Разград, Търговище, Шумен, Русе е силно представене, Велико Търново също, средната част на България, Габрово, Плевен, Монтана, София, Благоевград. Въобще много голям диапазон на разпространение на тези на фолклора и представене на фолклора и традициите на съответния край. Ние изключително държим на това. Идеята на нашия фестивал беше в началото да популяризираме, съхраним и издирим северняшкият фолклор. Но с времето това се разпространи много и започнаха вече да популяризират и други. Даже имаше предложение да се смени името на фестивала и да го наречем не от Дунав до Балкана, северната част, а от Дунав до Родопите. Ние обаче чрез интернет имахме възможност
да разпространим информацията извън пределите на нашата страна и, както споменах, 9 държави имаше участници тази година. Дори вчера получих ново предложение от сръбска група да дойде на живо тук при нас на фестивала, което изключително много ме радва. Наистина страхотен успех от всички краища и райони на България и от чужбина. Нека сега да поставим акценти върху раздела за кулинарията. Какъв беше неговият регламент и проявиха ли участниците интерес и към него? С удоволствие бих разказала. Това вече е втора година с наблегнато върху тази категория, макар че тя съществува още от самото начало на фестивала. Миналата година беше само тази категория, традиционни ястия от родния край, 111 участници имаше с различни рецепти, някои участваха с една, две, три и повече. С какво участваха? С трапези за Коледа, с трапези за Бъдни вечер, за Георгиов ден, новогодишни трапези, специални кръваи, пити за различните обреди, обичаи, пити и кръваи, които днес са забравени, но възстановени от различни сдружения, читалища, групи за автентичен фолклор. Спомням си една много интересна пита от Благоевград, която дойде при нас, кумов кравай, различни баници, бюрети, катми, ястия, супи традиционни, по Коледа, през новородено, какво се слага на масата и какво изискваме ние. Тъй като няма как да опитаме вкусовите качества на тези продукти, защото те не пристигат при нас. И условието е да има снимка, да бъде добре описана рецептата и да има история. От кога се помни тази рецепта, от кого са издирили, от кога я знаят, приготвили се в семейството, примерно и така нататък. И много хора много старателно бяха описали. Миналата година се спомням, че първата награда отиде в Варненско, доколкото го помня, и за една рецепта с пиле, което беше с гъби, тученица, различни местни подправки, билки и така нататък. Изключително уникална рецепта с голяма история, може би над 100 годишна история. Една друга чорба много ни впечатли и тя получи така специалната награда на журито. Това е, казва се, киселна по жътва. Много интересна рецепта, възстановена от поне 60-70-80 години, което се е правило по време на жътва. Различни мамалиги получихме тук от Добружанския край. Приготвяне на мамалиги, на лютеници, на троши. Може би тази година интересни бяха и рецептите, които дойдоха от чужбина. На българи, които отдавна живеят в чужбина, но са запазили рецепти, които приготвят в семействата си за Коледа, за Бъдни вечер, за Нова година, за Василев ден. Имахме и ромски рецепти също изпратени от различните етноси, от турския етнос също много рецепти. Така че бих казала, че и рецептите тази година над 170, мисля, че бяха, защото 185 състава, но всеки един участваше в най-малко 2 или 3 категории и представиха изключително интересни ястия и запазили се, издирени и възстановени на трапезата на българина прекрасни ястия.
Госпожо Минева, имате ли намерение тези рецепти да ги включите и да издадете някакъв сборник? Как ще бъдат съхраняваните? Ще ги разпространявате ли? Всички тези рецепти може да се видят на страницата на нашия фестивал. Повторен фестивал Дунав до Балкана се казва страницата. Но от 2 години, поради голямото участие от други държави, той вече има международно име и се казва Международен фестивал от Дунав до Балкана. И искам да кажа, че още в самото начало, преди да започнем онлайн излъчванията, ние, ръководството на фестивала и читалищното настоятелство, взехме решение всички уникални събрани рецепти да издадем в книга. И затова в момента от двете години събираме рецептите и са дори книгата е в предпечат. Набираме ги, наслагваме снимките и се надяваме до края на месец август, дай Боже, да успеем да направим на живо нашия фестивал. Тази книга вече да бъде издадена и ще бъде част от подаръците, които ние подаряваме на нашите гости. Освен това ще я публикуваме и на страницата на фестивала, така че всеки един, който има желание, може да отвори, да прочете, да види и съответно да си приготви тази рецепта. Чудесна инициатива. Очакваме с нетърпение издаването на книгата и фолклорна трапеза, разбира се, ще отрази нейното издаване. Наистина е чудесно да продължаваме да пазим и да съхраняваме традициите. Имате ли намерение да продължи в годините тази инициатива? Ще запазите ли раздел кулинария, представяне на традиционни ястия от родния край и за напред? Абсолютно да. Преди няколко години ни даже направихме специален ден на хляба и смятаме да го възстановим и ако, дай Боже, сме живи и здрави и тази година успеем да проведем фестивала на живо, ще направим отново този ден на хляба, защото всяка година посвещаваме фестивала си на някакво природно чудо, а хляба е едно природно чудо, както казват етнолозите и етнографите, една трапеза и един празник без друго може, но без хляб не може. Ние смятаме отново да го възстановим. Един празник за децата също с посветен на хляба, за да може и най-малките в нашето населено място в България да отдадат почетта си към хляба. Различни видове пити, различни видове тухманици, наричания, с различни украси, символики. Така че продължаваме напред. В трудни времена сме, но ние не се отказваме. Имаме изключителната сила и възможности да се адаптираме към новостите и да продължим. Няма нищо по-хубаво от нашите български традиции. Точно така. Много ви благодаря, госпожо Минева, за това интервю и ви пожелавам успешна 2022 година. Аз също много благодаря и имам желанието и уникалната възможност да поканя всички ваши зрители и наши приятели да участват в различните фестивали, да заповядат при нас в Борово и съответно и вашия екип. Така че добре сте дошли, както ви казах, посрещаме гости, изпращаме приятели. Благодаря от името на целия екип и от името на нашите зрители.
Старопланински събор Балканфолк. Форумът с ежегодни изяви на хиляди български и чуждестранни участници от всички възрасти и от всички жанрове на фолклорното изкуство. 25-то издание на Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 12 до 16 май 2022 година в старата българска столица Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 12-то издание на български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 7-та световна купа по фолклор Велико Търново. Нека заедно да продължим традицията! 12-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk ще се проведе от 18 до 28 август 2022 година в едни от най-атрактивните български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Поморие и Свети Влас. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще изразят своята толерантност за зачитане на културното многообразие. Заповядайте и нека бъдем приятели чрез фолклора! Днес в рубриката Етнонаходка ще ви представим сурвакарската група към Народно читалище Крюгер Никол в 1922, село Пещера, община Земен. Художествен ръководител е Стоян Стоянов. Предстои да видите зимния обичай по сращане на сурваскарие, който екипа ни засне по време на Балканския шампионат по фолклор, ежегодно провеждан в град Хисаря. Оставям ви да се забавлявате с днешните ни герои в рубриката Етнонаходка. Но за да сте по-подготвени за обичая, чуйте първо това интервю. Първо искам да ви поздравя за това представяне на хисарска сцена и за отличията, които получихте. Доволни ли сте? Как се чувствате? Чувстваме се прекрасно. Отдавна мечтаваме да дойдем с сурвакарската група на Балканския шампионат по фолклор. Миналата година искахме да дойдем, но всички знаем причината, поради която не дойдохме. Така че тази година успяхме. Тук сме на хисарска сцена в прекрасния град Хисаря. И мисля, че аз като ръководител на сурвакарската група на село Пещера, община Земен, се представихме перфектно, прекрасно. Това е традицията на нашето село, която съществува от древни времена. Ще кажа само няколко приказки за съществуването на сурвакарската група. Сурвакарската група на село Пещера, според преданията на местните хора, съществува от незапомнени времена. Това ще каже поне 100 и няколко години назад, защото нашите дядовци, нашите бащи са били участници в сурвакарската група. Така те са ни закърмили и ние продължаваме тяхната традиция. Това е празника на всички, смея да твърдя, в Пернишко, в нощта на 13 срещу 14 и на 14 януари. Тогава ние, когато се обличаме с костюмите, слагаме страшните маски и звънците, за да прогоним злото, да дойде доброто. Така че ние дойдохме тук, за да покажем нашата вековна традиция, това, което ние сме съхранили, това, което ние предаваме на нашите поколения, на бъдещите поколения, това, което хората не са видяли, защото аз гледам сега тук, че има много хора, които ни се радват и за мен е огромно удоволствие, че точно ние привлякохме вниманието на хората, на обикновените хора от Хисаря, така че ние сме хората, които донесохме суровакарството, традицията на суровакарството в Пернишко на хисарска сцена. Нека да кажете, кои са основните обредни лица? Обредните лица е Болюбашията. Това е водача на групата, който е с четническа униформа. Невестът и младоженията, които пресъздават плодородието. И Мечкът и Мечкаро, заедно с Звънчарето. Какво задължително включва костюма на един сурвакар? На един сурвакар костюма включва панталони, бридж панталони с палте, което е с разноцветни ленти, които са цветове, все цветове от природата. Жълто, зелено, оранжево, кафяво, синьо, всекакви цветове сме сложили, за да сме по-пъстри. Такива са били костюмите на нашите предци. Първоначално са ходили с кожи, с кожуси обърнати с козината навънка, но след години се изменя
изменя, видоизменя костюма. Кога като време се е случило това? От 50 години, от 1961 и 2 година минават с парцалената униформа. И от тогава до днеска ние сме с тия костюми. Има персонажи, които все още... И моята идея беше да върнем годините назад и да измешаме групата и с такива костюми, с двата вида костюми. Така че сега времето е топло, затова решихме да сме с този вид костюми. Но при нас в Пернишко ни наричат Суроваскаре и Мечкаре. Ние сме Суроваскаре, Земенско, Брезнишко, Радомирско, докато Пернишко са Мечкарето. Благодаря ви за това интервю. Още веднъж ви поздравявам за отличията. Имайте едно хубаво, силно фестивално лято тази година. Дай Боже да имаме, защото ние сме свикнали да ходим по фестивали много често. Миналата година беше просто един пропуск за нас, но за съжаление беше така. Така че си пожелаваме едно фестивално лято и да покоряваме сцените в България. Довиждане и до нови срещи! Има ли Суроваскарие? Има, има! Чекаме ги да дойдат! Чекаме ги, ама ги чуме некъде от долната мала, откъде са, како идая? Идат ли? Идат, идат, чуят се звънците, дрънкаят некъде. Епа, айде тогай! Айде, дружино, лумнете! Арен Чорбаджи,
и ти още по-арна чорбаджийке. Я станете, чем широви порти отворете, да посретнете суроваскарето, суроваскарето, още мечкарето! Много път сме ние изодили, цело село сме надлъж и наширо биколили, та сме дошли на ваши дворове, да поиграеме, да попоеме и дзвонците да раздрънкаме! Да ви донесеме много здраве и много берекет, да са ви пуни кошари, сос ярета, сос ягнета и сос телета, кокошарници, сос кокошки, сос пилета и сос пръчести петлета! Къде одите, да и лядите, по пад да одите, се у злато и сребро да газите, да ви е пуна каштата сос деца, та и они сос нас да пойда до година на Сурова, оти Суровата у пещера е на почит, како са нашите бащи одили, како са нашите деди одили, така и ние одиме сега, така и децата да пойда сос нас. Айде, дружино, за здраве берекет да има! Айде, чорбаджийке, честита Сурова, да сте живи, да сте здрави. Лани некако стана некаква тарапана, ама те сега идеме сосарно. Лани, я да ти кажем, сега заповедайте, добре сте дошли, живи, здрави, да сте това, што ни благосивяш, всичко да ни стигне. Ама Лани, знаеш ли како стана? Кучештата отврзате, та 300 чуда направия, и украднате нещо, низи пипер, това, онова, но айде, това минало и заминало. Сега да е всичко аир. Било е, минало е. Сега сме убава дружина. Убава дружина сме дошли да ви берекет дадеме, да ви здраве донесеме. Како одите вие по селота поете, така одиме ние по село да гониме лошотиите, та да дойде арното, да прогониме лошото. Така е, така е. Живи и здрави да сте. Добре сте дошли. Айде добре сега сме ви нашли. Да туриме торба нещо, носите ли, сме приготвили да ви дадеме по нещо, така по стар адет. Я знам дека вие имате убави ткани, вреки, че ни турите у них всичко, що сте приготвили. А я знам дека вие приготвите и ореси, и ябуки, и всичко, що ви е дало, и ракия, и погача, леп, оти пред лебо, вика, по-големо не мало. Така е, ама така вика, е мечка тука и мало, да ни потркаля малко, да може да ни донесе здраве. Я че се тркалям с мечката, да видим кой че победи. И здраве да имаш, здраве да ти донесе. Победиме мечката, че има здрави берекет у тая каща. Здраве да е, здраве да е. Дай Боже, како го желаеме, така да се сбъдне. Невеста водиме. Епа. Невеста водиме, ама невеста, пещерска невеста. Видуала съм го това моме, некъде така ми малко познато, ама че се опознаеме. Така ли? Епа така, че како да е друго яче. Ама невеста вече немате. Е, убава работа, убава работа. Е, защо така, бре? Е, краднена невеста, вика, била убава невеста. Домашнярка, коя била слушала и свекор и свекрва. Епа, дай Боже да е така. Епа, лао да ти е синко, що ми е украдна. Що друго да ти кажем? Епа, поп, има ли тука да благосивля тоя дом тука за здравие, за берекет да има за нас, за вас, за всички народ, що е около нас?
Како казахте вие, бре, Суроваскарето, че по-голем от лебо никой нема. А преди да леб да се земе, нали знаеш, че се оди по растение и по потребе да благосивля. Да сте живи, да сте здрави, да сте се уберекет, се уеимане. Айде в името на Отца и Светия Духа, амин, в името на Отца и Светия Духа, амин, да бъде благословен този дом, да бъде благословен и тия Суроваскаре. А сега, чорбаджике, така, деда поп първо се прекръсти и че цуне лево. Да ви е берекет на годината, да сте живи, да сте здрави, се да ви е уеир всичко. Айде, оти пат ни чека. Ние що сме кащи обиколили, половин село не сме минали. Има още половин и повече село да обикаляме. Айде, що сте приготвили да ни дадете, па да фатаме света, да идеме по другите кащи. Оти ората ни чека, от нощеска са ни зачекали, та до денеска. Айде, те, я тук как ще замотам погаченцето целото, че ви го дадем со се бощата, да си го вземете и така. Те тук една низа пиперки има, ябучета съм турила, орешчета има, всичко. Айде, со секошничето. Живи и здрави да сте. Па това на булката носиш. Айде, то... че носим и на невестата, че носим и на младоженята. Како сме ви дошли тази година на Сурова, така до година пай да дойдеме. Оти, ние всека година одиме на 13 срещу 14 януари на Василов ден. Да прогониме злото, да дойде доброто. Дай Боже, дай Боже, така да ние, че ви чекаме живи и здрави, да сме и ние, и вие, ние да ви чекаме, вие да ни дойдете. Епайде, чиниме, адет, чиниме, донесоме ви, що ви требеше да ви донесеме. Сега едно ород изиграеме, за здрави берекет, па да сидеме. Епа, айде, айде да му друснеме, па така да е. Този обичай, който нямахме търпение да ви покажем, сега е време да се разделим.
следва да поставим финала с танцова композиция. Но не забравяйте, фолклорна трапеза ще бъде на екрани следващата седмица по същото време. Гледайте ни! За днес, довиждане, приятели!